Здравейте, приятели, ето ни днес отново с едно табло на Шкода Октавия, което ще променим тотално като подсветка. Виждате старата му визия в зелено цветие. Сега ще направим изцяло промени в това табло. Ще направим основната подсветка бяла с червени стрелки и много червено на малките дисплеи. Мислим, че ще стане много готино. И ще направим и една преливка от бяло към червено. Тук и тук. Надяваме се да стане готино. Ще ви покажем по-късно и крайният резултат. Здравейте отново, приятели. Ето ни по-късно вече с готовият завършен вариант на километража на Шкода Октавия. Виждате, сменили сме дисплейчетата, вече са в ново червено. С нови червени стрелки сме поставили. Виждате колко готино се получи. С ново бяло, с преливка към червено. Ето и тук ново бяло с преливка към червено. Преливката стана доста плавна. То така, получи се доста интересен вариант. Ако и вие желаете нещо подобно или се нуждаете от подобна услуга, може да се свържете с нас на нашата Facebook страница. Ще намерите линк в описанието на това видео. Както и може да се абонирате за нашия канал напълно безплатно с камбанка, за да ви известява всеки път, когато извадим ново видео. И така, това е крайният резултат. Още веднъж, вижте колко готино стана. Супер яко наситено червено сме сложили на дисплейчетата. Готино червено на стрелките. Ето. Бяло. Така, много бяло на стрелките. Преливка в червено. Плавничка. Тук нямаме преливки. Ето тук, много бяло. И след около 150 км започва преливката към червено. Мислим, че се получи страхотно. Това е крайният резултат. Пак казваме, ако ви харесва, може да се свържете с нас на нашата Facebook страница. Линк ще оставим в описанието на това видео. Благодаря ви и до следващото видео. Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page. Do my own thing and I maintain flow like water, so I'm going mainstream.